Понякога не другият човек те изоставя първи. Понякога ти вече си изоставил себе си. Понякога саботираш връзката си не защото не обичаш, а защото се страхуваш. Ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че не е лош късмет? Просто ти всеки път избираш един и същи тип. Най-болезнената връзка може би е тази с самите нас. Преди да питаш, защо пак ме нараниха, задай си въпроса: какво не исках да видя? Всяка връзка, която някога си имал, има едно общо нещо. И това си ти. И точно това е същественото. Всеки проблем във връзката, с който някой от нас някога ще се сблъска, може да бъде проследен обратно до начина, по който се отнасяме с самите себе си. И това не е свързано с срам, самоунижение, самобичуване, отхвърляне на себе си, самообвинения. Това не работи. Става дума за разбирането, че ние държим ключа към промяната, която искаме да видим в романтичните си партньорства. Ето защо връзката ни с самите нас е от съществено значение, когато става дума за любовния ни живот. Много хора имат определени убеждения относно мъжете, жените и взаимоотношенията. Често те са плод на болезнен опит. До някъде на мен ми се иска да ги разруша всички, защото те действат като ограничение, повече отколкото като защита. Едно от тях е: всички мъже изневеряват. Чували сме също: всички жени изневеряват. А истината е, че не всички изневеряват. Това поведение е свързано с вътрешни конфликти, незадоволени потребности или трудност да се понесе автентичната близост. Причината рядко се изчерпва с качествата на партньора му. Проблемът е, че ако постоянно се оказваш във връзка с човек, който ти изневерява, тогава ти избираш хора, които ти изневеряват. Ако страстта неимоверно изчезва на някакъв етап във всички връзки, това е разбираемо, но не е задължително. Понякога и в самите нас постепенно угасва способността да търсим с любопитство партньора си, да поддържаме жизненост и близост във връзката. Защо за някои хора другите винаги си тръгват? Понякога човек изоставя себе си много преди връзката да се разпадне, чрез пренебрегване на собствените си нужди, граници и чувства. Въпросът е, че ти често изоставяш себе си, още преди те да го направят. Не е само това, че страстта вече я няма. Възможно е по някакъв начин твоя вътрешен план да е угаснал. Тук не искам да прехвърлям цялата тежест и отговорност само на едната страна, само на теб. Но най-голямата отговорност е именно твоята. Страдаш, защото ти се оставяш да бъдеш нараняван. Размишлявай върху предишната си връзка. Направи си една ретроспекция. Виж защо и къде какво се е объркало. На по-основно, по-дълбоко ниво. Ако сега си във връзка, рефлектирай върху моментите, в които има лека турбуленция или по-сериозни неразбирателства. Дори да си щастливо необвързан, информацията, която следва, вярвам, че ще ти е полезна, защото тя винаги ще се отнася първо до теб. Да, в едни романтични взаимоотношения партньорите са двама, но аз вярвам, че всеки от тях е самостойна единица и носи своята отговорност към общото им благо, но и към своето собствено. Ако това видео те хваща в момент, в който си емоционално афектиран, то това е особено важно, защото сме склонни или да обвиняваме себе си, или да предаваме цялата вина на отсрещната страна. Но тогава критичното мислене става много трудно, защото е замъглено именно от афекта. Но е нужно, важно е, когато си готов, да проведеш този своеобразен разговор със себе си, монолог, и да се запиташ: добре,
какво съм направил и какво правя, което не ми служи. Ако си изпитал достатъчно болка във взаимоотношенията си, стигаш до момент, в който си казваш, че не можеш повече. Не можеш повече така. Не можеш да повтаряш едни и същи дисфункционални модели. А най-лошото, което можеш да направиш, е непрестанно да си повтаряш, че всичко е заради тях. Как ти отнемаш, отказваш се от собствената си сила. По света има много хора, които са емоционално нездрави, които са токсични. Винаги ще има хора, които ще те разочароват. Винаги ще има моменти, в които партньорът ти няма да се държи добре, но и такива, в които и ти няма да се държиш добре. Не казвам, че има един магически образ човек, когото трябва да намериш, защото там няма да има проблеми. Не. Това, което искам да предам е, че само защото има проблеми, не значи, че те трябва да са нормата. Нека те бъдат изключението, което решавате с общи усилия. При нас да има разговор със себе си. При другия отново да има монолог. И накрая да се срещнем в един ползотворен диалог. Сега идва момента да се запитаме, защо правиш това, което очевидно не ти служи. Обикновено това, което ще откриеш е някакъв дефицит в собствената ти самооценка, в начина, по който възприемаш себе си и свързваш себе си, както и определени обусловени вярвания относно любовта и взаимоотношенията. Сега, ако се върнем към детството, няма да задълбочаваме особено там, в това видео, но може да си имал много хубаво детство, любящи, разбиращи се родители, но да си развил убеждението, че не можеш да вярваш на никого. Възможно е да си заобиколен от хора, които поддържат това вярване, споделено от техния опит. Си повлиян, да си обусловен от средата си. Реалността е, че тези приятели, които са в токсични връзки, не поемат отговорност за себе си. Никога не приемай някакво вярване, просто е и така. Нито за себе си, нито за другите. Искам да те насърча да мислиш по-критично. И не живей с отговора, явно нещо не е наред с мен. Или нещо не е наред с тях. Истината е, че нещата не са толкова прости. Винаги има по-дълбока причина. Така че, ако например си човек, който постоянно попада във връзки с хора, които по някакъв начин те нараняват емоционално или предават доверието ти, тогава се запитай. Какво не е наред с моя вътрешен механизъм за избор? Какво избирам да не видя, което действа като предупредителен знак? Къде съм бил в отрицание? Къде съм пренебрегвал себе си? Защо ме привличат именно такива хора? И ето тук започва истинското пътешествие. Едно малко одисеево пътуване към собственото ти детство. Обусловеността ти и към хората, с които си заобиколен. Осмели се да отидеш там. Изправи се пред всичко това. Не го замитай на страна. Не си казвай, че няма значение, защото е в миналото. То е фундамента, върху който стъпваш, върху който се полагат връзките ти. Така че в настоящето се изправи срещу собствения си саботьор, за да изведеш връзката си на по-високо ниво. Финалното ми послание е: бъдете опиянени от любов, но трезви в разсъжденията си за нея. Темата за романтичните взаимоотношения е неизчерпаема, така че ако искате втора част на това видео, защото има още какво да се каже, напишете ми долу в коментарите.